Не се знае как сме дошли на тази земя. Земя, изпълнена с магия и опасности. Това е баща ми, кралят на Дънброх. Това са братята ми, истински дяволчета. А ето я и майка ми. Тя ръководи всеки божи ден от живота ми. Една принцеса не си слага оръжието до яденето. Мамо! Тя не чува и думичка. Представи си, че аз съм Мерия. Говори ми! Не искам да се омъжвам! Искам да съм сама, косата ми да се вее на вятъра, докато язня! И стрелям право към залеза! Всички първородни ще се състезават за ръката на красивата девойка. Ще участвам на преварата за моята ръка. Да не си посмяла да стреляш пак. Какво стана с моето прекрасно момиченце? Искам магия за промяна на съдбата. Куда? Какво толкова може да стане? Това не го очаквах. От Дисни и Пиксар. Да! Ако можехте да промените съдбата си, щяхте ли? Храбро сърце от 3 август на 3D.